Много интересна рубрика, която наричаме 60 секунди за една книга. В тази рубрика всеки един от вас може да представи в рамките на една минута своята любима книга. Много мислих, защото има много любими автори и много любими книги, но специално за това място е Деян Енев, защото е мястото, в което се спираме за кратко или по-дълго, но този изключително ясен, къс и детайли, много прецизен изказ е майстора на късия разказ, който искам да предоставя на читалнията и на всеки, който минава от тук, да спре, да вдъхне, да се зашемети и да продължи. Той е един от любимите ми съвременни писатели. Това, което много ме засяга и докосва, е изключителната яснота в изказа. И аз ще си позволя да цитирам нещо от Георги Господинов, който е написал тук: да четеш Енев наистина е като да пушиш сърт цигари. Резки и къси, не се церемонят много, удрят директно и ги помни с дробовете.